малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Приятелят на Джордж. Пепа и нейните приятели са на детската площадка. Пепа, Сузи и Дани са на въртележката. Готови ли сте? Готови! Тогава да вървим! Да! По-бързо! По-бързо! Да! Джордж е прекалено малък за въртележката. Той си играе на люлката. Идва зайчето Ребека, заедно с малкото си братче Ричард. Здравейте на всички! Здравей! Може ли и аз да се кача? Скачай, Ребека! Да се завъртим много, много бързо. Зайчето Ричард също иска на въртележката. Ако Ричард се качи, няма да можем да се въртим много бързо. Ричард може да си играе с Джордж. Ричард, искаш ли да си играеш с Джордж? Не! Джордж има динозавър също като твоя. Да отидем да видим. Джордж и Ричард са на една възраст. Ричард иска да види динозавъра на Джордж. Динозавър! Джордж, може ли Ричард да играе с динозавъра ти? Не! Ричард, може ли Джордж да си поиграе с твоя? Не! Джордж и Ричард не искат да споделят динозаврите си. Джордж, ще бъде по-забавно, ако споделяш играчките си. Беше мило от страна на Джордж. Динозавър! Не! Джордж не обича да споделя. Ричард, дай сега на Джордж да ги подържи. Ричард също не обича да споделя. Защо е този рев? Джордж и Ричард винаги плачат, когато играят заедно. Прекалено са малки, за да си играят както трябва. Може ли вие да ги научите да си играят заедно? Разбира се, да им помогнем да направят пясъчни замъци. Добра идея! Да отидем в пясъчника. Джордж и Ричард обожават пясъчника. Джордж, Ричард, днес ще правим пясъчни замъци. Сега ще напълним кофичките с пясък. Първо обръщаме кофичките и ги потупваме отгоре. Сега вдигаме кофичките. Ето, готово. Ричард е направил пясъчен замък. Ето, готово. Джордж също е направил пясъчен замък. Виждаш ли? Играта заедно е забавна. О, Боже! Тази игра не мина много добре. Брат ти е виновен за всичко. Той разруши пясъчния замък на Джордж. Брат ти първи разруши пясъчния замък на моя брат. Чакайте малко! Вие сте големи момичета и трябва да научите Ричард и Джордж да си играят заедно. Така е. Големи момичета сме. А Джордж и Ричард са твърде малки, за да си играят както трябва. Хрумна ми идея. Джордж, кое е любимото ти нещо на детската площадка? Люлката! Джордж обожава люлката. Люлка! Доста е трудно да си играеш сам на такава люлка. И Ричард иска да си играе на люлката. Люлка! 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 Виж! Джордж и Ричард си играят заедно. Люлка! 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 Джордж харесва Ричард. Ричард харесва Джордж. На Джордж и Ричард им харесва да играят заедно. Локализация Графити Студио.